Вижте, съжалявам, че трябва да ви го кажа, но бих препоръчал да направите аборт. И раждането и самата бременност ще са доста тежки. Това, което видях на ехографията, са данни за фето-фетален трансфузионен синдром. Най-просто казано, двамата близнаци се развиват неравномерно. Какво можем да направим сега? Операция, която е високотехнологична и дава добри резултати. Проблемът е, че се заплаща от пациента. Колко ще струва? В порядъка на 3-4 хиляди лева. Но тъй като най-вероятно ще се родят преждевременно, ще трябва да бъдат поставени в кувьоз за 2-3 месеца. А това заплаща ли си? В държавна болница се покрива от здравната каса, но кувьозите не достигат. Аз бих ви препоръчал да се обърнете към частна клиника, но там се заплаща в порядъка на 10 000 лева месечно. Аре, готов си. Много бус, че гледам, как е? Става. Мерси. Дали ми имаш номера? Да. Обещал съм ти, но нищо за сега. Вчера звъннах. Нашата фирма няма как. Аре? Чуваме се. Ай. Дамяне! Днес колко буса минаха през теб? 20 на някъде. И ако би беше объркал всичките, какво щехме да направим? Не бе, кажи, питам, ти ли ще ги платиш? Просто системата... Системата си работи супер, на тебе каквото става. Да, тя работи супер, просто там имаше някакви неща. Дамяне, не мога да се занимавам с тебе, ясно ли ти? Извинявайте, просто аз... Ще се извиняваш на жена си. Това за цялата седмица ли? Ей. Щом това не се случва, ще се справим. Или няма? Имаме още малко време. Няма да ни стигнат парите. Да. Ще намеря друга работа. Страх ме. Не знам как да го приема за нещо хубаво. Ния. По-скоро е наказание. Ние стига. Ще се справим. Ще направя всичко по силите си. Просто защо сега? А кога? Кога всъщност?
Ау. Ало, Дамянски? Абе, оная схема, за която ти обяснявах, уреден си. Утре отиди на проход на 48, търси Желю. Той знае. Супер. Много ясно. Айде, ще черпиш. Извинете. Желю търся. Дамян, нали? Да, Аз съм Жели. приятно ми е. Казах ти, няма да има никакъв проблем. Какво правим, ако ме фанат? Кой ще хване, като никой няма да търси? Давам ти 3 бона на курс. Помисли го добре. Не правиш нищо лошо, Дамяне. Това са живи хора, бе, човек. Как нищо лошо? Добре. Помисли ли за семейството си? А? Помисли ли? Освен това, да ти кажа, ти не правиш добро само на себе си. Правиш добро и на тия хора. Могат да променят живота си. А? Виждаш ли? А? Малко е стар, казах ти, ама как върви? Точно такъв не съм карал. Нали имаш категория? Да, има. И ще свикнеш. Виж. Курсовите са един път седмицата. От граница до граница. Да. Договори и такива глупости няма какво да правим. И как го правим? Как? Така. Ще дам парите на ръка. То по-добре и за теб. Искам да съм сигурен, че никой няма пострада. За 10 години никой не е пострадал. А какво стана с последния шофьор? Роди му се дете и смени професия. Докъде ще пътуваш? От границата с Турция до Румъния. Колко ще ти платят? 3 бона. Какъв е този курс? Автомобилни части. Нали не са крадени? Не, защо да са крадени? Не знам, притесняваме нещо. Няма за какво да се притесняваш. Просто много бързо стана. Търся тази работа от 2 години. Извинявай. Сигурен си, че не е нещо нелегално. Кога съм правил нелегални неща?
Да, Защо си спрял? не съм спрял. Как да не си, нали виждам, че не се движиш? Само за една цигара. Пуши вътре и спираш само за кенефа, ясно ли е? Ало, здрасти. Ехо, какво става? Никакъв не се обаждаш. Преди малко пристигнах. И? Как върви? Справяш ли? Всичко е наред. Камиона е малко стара, ама вече му свикнах. Липсваш ми. Скоро ли ще си дойдеш? Да, разтоварваме и тръгваме. Карай внимателно, моля. Добре. Айде, чао. Чао. Ready to go. Ало? Това е тая цигарка, човек. Имаш останал човек, бе. Какво? Жив ли е? Да, ама... едва диша. Какво да правя? Оставай го и тръгвай. Как ще го оставя, бе? Много е зле така. Оставай го, ти казвам, нищо не може да каже. Дай сега. Ще го откарам до най-близкия град, просто. Ти чуваш ли се, бе? Как ще обясняваш за него? Нали знаеш, че и двамата горим? Ще умре, бе! Копенец е такова. Тръгвай веднага или няма да ти дам нито стотинка, ясно ли е? Ало! Карам го към болница, въобще не ми пука, разбираш? Тя не се прави на героя на жена ти, какво ще обясняваш? А? Ще го убие, бе! На моята възраст ти разбираш ли за какво става въпрос? Слушай, лайно такова. Ако до сутринта не се прибереш с празен камион, ще си търся друг шофьор. Ясен ли съм?
Ясен ли съм? Ей! Ето ти парите. Все прави на интерес, сложил съм и бонус.
Не си ли изморен, цяла нощ си кара? Не, добре съм. Кога ще караш пак? Следващата сряда.